Здравейте, пичове, аз съм Спидрак, тук при мен е края 21. И развиваме един профил в Кънтъра да Спидрак, който е мой същност. И той е мой Спидрак, деца игра с него, а другия е нам. Аз съм пръв. Аре, лами бе! Аре, лами бе, лами бе! Бати кучето. Давай, вярвам в тебе, вярвам. Давай, бе. Един хит. Не, чакай, не мога. Не знам какво ставам, не мога да направя. Това пак ли съм аз първ? Аз съм толкова. Влизай му, аре, мощен! Давай машина! Давай! Браво, машинка, бе! Така не сте ми видяли пълните мощни атаки с АВП-то. Сега ще ви дава. Аз те ще са път. Само. Сега съм два пъти. Аз съм. Скара! Сия! Мартес. Ана сон аген. Сия! Да, с хедшот. Не. Цели са в главата. Бе, цигин, морите. Аз съм ти, беше... Ти беше два пъти, сега ти си... Сега си един път и после аз пак съм един път. Така. Аре, заминай. Виж сега епик качвам. Къде си е? Чай, сега ще ви гледаме от телевизионната лампа. Аз съм на кулата. Ние сме на кулата. О, ката, Спидрак! Къде ти е? Чакай. Сега съм аз. Аз съм, махи се. Ей, сокче, ще те изпием, бе! Кажи, кой ранг сме? 26. 26. Да, чакай сега, нека ти си такова. Гостите след малко ще покажа, след като умре, ще покаже... Сега гост ще покаже топ 15, да ви видите другия ник, който е на трето място топа. By the way, Red Dragon. BTV-то. Дай ти си. Машина. Давай машина. Едно по едно. Едно по едно, аз съм на телевизионната лампа. Айде. Така, дами и господа, се развива огромен екшън. Дай, ще трябва да си опараем това. Да ми опараеш интрото. Що? Защото няма звук. Нещо се е багнало. Ще можеш ли ми го сложиш пак? Да. Не трябва. Че нещо интрото се бъзна след подавата. Пусна го, няма звук, момче. Вече знаеш колко беше яко интрото. Сега съм аз! Аре, ломи, бе. Аз, бе, аз! Ах ти! Леле. Ще му откина главата, аз ти казвам. Аз направо бълниха, би го убил. Godlike. Годлайк ли? Да. Аре да си първи пак. Пак ли аз? Да. Хой на телевизионната кула му скочиш на главата като умра. Ако ще умра... Привлечи го надолу, привлечи го към мен. Аре да го уби, лесно. Така. Че имаш. Нема. Гледай го това, така го е. Гледай как си минвата. Как ще мора, бе? Ти ме нормален ли си, бе? Са, бе, пето. То са, бе, певата. Криса. Убиваш го, момче. Убиваш го. Машина. Дай. Катър. Давай. Арти. Аз ли? Ела ми, бе. Катърджия, катърджия. Телевизия кад, моето момченце. Телевизия кад, бе. Два сега морят. Най-вероятно ще изрежа нещо. Не, няма. Спокойно. Всичко ще се седи.
телевизия, BTV. BTV, днеска се проведе. То как ме Днеска се проведе срещата между Лески и ЦСКА. 4 Това е часа. среща на титаните. Да, среща. Много яка Ай, среща. Марик. ще бъде. И ти беше 3 поредни. Тъй, че... Аре, заминай. Дай. Чули се, майко? Да. Ей, що е така? Иди от сервера и виж как е клипчето. Може да не се чу, може слушателите са ти такива да те махат излишния звук. Гледай клипчето там към края и виж. Не бе, махай се, излизай и виж клипчето. Паузирам. Аре. Здравейте. Върнахме се. О, какво стана, бе? Джайал Джейк. Оу, хедшот. Това с него ли играш? Това са правят дуели, бе. Аре, убивай го, бе. О, много добър. Много добър. Shadow. Момента гледам Shadow. Окей. Ака. О, 3 хит. Хак. Чули какво ти написа това? Хак. Бати хакер. Голем си акер, бе. Не съм хак, бе. Мерси. Тя са бати пръкта. Особено Нанка. Човек, какво направи? Само яджали, Само Нанката не е проба. Каква беше командата? 5 minutes remaining. Нанка, ти къде си? Его. Седнал си на една баличка. Пъзъл изо на задна страна отклони. Кривне мре. Ама човек, как им напръска хетове? Бата, аз не мога на задна страна. Човек, как им напръска хетове, а Гоше? И то па ми викам. Бутчета. Мале, човек, не видели, че те бяха точно до мене? За линия събрани. 3, 2, Видели, че то беше точно до мене, човек. Видели го? Ти беше точно до мене и аз точно ме точно до мене и по-лесно да го оттели с хедшот, а Гоше? И човек, аз го убих и какво? И то ми каза, майн, че съм. Той е фъка. А сега гледаш, пада и линията. Муахахахаха. И умираме. 5, Събрани. 3, Ние сме събрани. Цигани. Така. Няма парк, мре. Точно съм аз прекарах. Знам, аре. Парти! Не си мудро, че ще умреш. Станах. Беше гейминг. Парти! Ананка. Парти, бери! Парти, бери! Парти, бери! Той бе ФД. Парти, Гоше! Парти, Гоше! Парти, ето как е ФД. Идвайте след мене дък. Друго 3 minutes remaining. Парти. Парти шмери. Бери мери. Бери мери. Интересно, може. Остав спидра, Константин. Ей, аз съм на 88 кръв. Аз съм на това. Един куршум. Да. При Сонерце Стилян, нали тоя?
Той е на 44. То ще мере. Мен така ми смърди, бат. Мадите не умре. Мирише ми. Не умрял е. Ама човек, кажи какви хитове им напръсках. Бам, бам, Да, те видеха. бам, бам. Да, видеха. 5, 4, 3, 2, 1. О, имам място. Едно. Удари го. Чай го удари с десен бутон, бе. Ти ми каза да хитна. Ама с десен бутон по-лесно да бъде. Не си ми каза да го убия. Не смогах и да го убия. Има такова. Има уепън. Е, тук зад нас. Зад вас, бе. Сега ще чакате погледнете. Оп. За тебе има уепън. Каласни. Бурз. Бой! А ти много се забави. 2 пъти можеше да го... Знам, трябваше да го хитна с другата. 1 minute remaining. Кой иска в гъна? Ти толкова пиша. Е, бати ботала, те е проболт. Пиши ти искаш, че искаш и ти в ганга. Ти ще ходиш ли? Защо не? Откъде ще дадем? Нямаше команда. Аз си ходим. Кое е невероятно място? О, ястребица! Има нещо. Къде е гъна, бе? Къде е гъна, Рума? Вземи ама пет. Знам къде е гъна. Не го. Значи аз вземам. Окей, къде е то? Пенция. Ма не мога да взема 2 неща аз. Опа. Са нямам баба Донка. Имам бе. Ево те писа. 100 000 всичко макс. Само аз ще... Къде то бе? Бати! Трябваше да взема на 5. Ще да стане Soul Headshot. Мънуса. Бати, колко е глупав. Видя ли го? Да. Той се набил. Бати, аз не можах да взема 2 неща. Гоши, аз си... Ето, тъма да го убие! Какво каза? Реша двойки. Аз имам ганг. И мога да ти добавя в него, ако искаш. Искаш да те добавя в ганга ми. Да. Нещо като кланче. Клана ни е Виртус, чули? Виртус. Виртус пидрак. Виртус Шадоу. Само да такова да видя какво. Колко точки имаш, напиши на... Ама чакай. След като такова напиши наклонена ганга. След като ни пуснат, напиши наклонена ганга. Няма съм ти в ганга. Аре бе, човек! Nope. Що не? Б5. Ренер B5. Ганг. Акни. Виртус. Gang. Invite players to the gang.
4 полицаи. Но това не е честно, то ми дава оръжие. От тук има компютър, вата. Чай ще поигра на CS. А включите ми лампата, бе. Включите, тук. О, бат хедшот да му набивате. Играта в играта. Играта в играта. Чай. Те не видите ли, бе? На посещение ли не идват? На посещение? Да, бе, за какво му би? И за какво му биха? Ах, ти жив ли си, бе? Не. Shadow of Hitler. Ай, гледай, тия са френдват. Много умрат всички. Били в опето. Ето ако аз бех са, ето, точно това исках да направя аз. Лампата, да ходим да си лягаме. О, има и туалетна. Що му би то? Гроша ще те сложи и аз след малко в ганга. Аре бе, човек! Какво ти пречи си в ганга? Ето, спи драк. Окей, в ганга си, окей? Изписали ти нещо? Не. Join... Аз ще напиша кал админ, какъв беше то дет само ни убиваше? Не знам. Кал админ ФК Аз вече съм ви в ганга. текст. Атака! Оп, поставям. Добре. Че не може. То не че аз бих оцелил някой. Ако беше сега, те до сега да е мъртв. Ана. Ако бех аз, като го спал, то да е. Гледай, ара, че заспах, бати. Гоши напиши наклонено. Да. К-А-Л-Л. Българското са е като, нали? Да. Админ. И Enter. И знаех ли ти отстрани имена? Да. И знае ли ти един МХС? Мъха се, да. Кой номер е? Първи. Натисни едно. Натисна ли го? Да. И напиши ФК и Enter. ПК. ФК, да. Ф и нашето са, нали? Не, Само нашето К, Ф и нашето К. готово. Ето така, точно така.
Да го бани админа. О, добре, значи као админ. Не пиши много, че ще те банат и тебе. Защото спамиш. Као админ. Shadow. Не пиши много, бе, защото спамиш, бе. Аз ще на вас такова Shadow. Що? Защото Shadow ме дразни. Много, И ти много си. е дразни. Ганга. Ганга админ меню. Козу ли беше? Не знам каква е командата, чакай, сега ще ти кажа. Не, никаква команда, да. Тапи! Добре. То Стилян няма ли да се научи да пише? Това е нашия стил, аз ще бях говорил с него. А? Това е нашия стил, аз вчера бях говорил с него, без базик. Това верно ли е Стилян? Да, бе, вчера бях говорил с него. Обаче. И той ми каза, аз го попитах, Стилян, ти ли си един дет игра много jailbreak в един сервер CS Ultimate и ти си пише CS 1.0, нали, така. И той ми каза, да, само не каза на Гошо. Типа, само ще ми звоните и такива. И аз му казах, че няма да казвам, но му каза. Стига бе, спидра! Бикини мен. Я го виж то. От цътата. Последния. Бикини ман! О, това е Стилян, бате, това е верно Стилян. И що? Какво става? Кой е тук казал е? Това е верно Стилян, аз съм с него. О, Стилка! Ой! Оф, као админ. Да ме бъде идиот той! Као админ. Као админ. Као админ, то като... И... ФК. Глава с главни букви ФК. Готово. Само минава и ме уби. Не ме му уби, аз си бех позато. И аз си бях. Аз се върна на следващото си играм. Най-вероятно без бил. Върнахме се. И няма да е без бил, защото има два човека на кръст. Така е думата, нали знаете. То ще падаш. То столетие! Нали ти, бъгнал ти се. The best. Ей, как ми взимаш, бе, матаксари? Аз ти казах, че с... Давайте съм просто валил. Мен ли ме кара да взема опит? Бат. О, карате ме взема, че само ще напиша. Че само да релогна с сървъра. Connect. Ще виж. Снимаш, нали? Да. Засника бай да браво. Взимам АВП-то.
1, 1, 9. Взех ти 52 ATP, нали? 53. Упражнение, че те взех през кашона. При положение... Де го това маня как чакали. Гаше! Това е много добър лата. Да, сам ви играя на 4-ма. Бати лата, не. А ти имаш един от твоя отбор. Ти. Добре, бе, аре. Мага минаха двойките. От единиците, да. А тя изобщо има ли някой, кой играе в такъв отбор? Така не ми изкърчаното копче. Давай. Взимам и Икея, чули? Това не беше дубъл кил. Моля те, само пето колко се гледа. Презареждам и те ме чакат даже. Садници. Съднаха ли, бе? Да. Аре, аз бегам единица. То бак се бег бъгнал във вашата глава. Не беше. Добре бе, той какво прави? То, by the way, ред, бре. Кинам главата. Ако не си АВП, не мога да му уби. Ако не си АВП, не мога да му уби. Добре, караш ме да взема АВП, ти лошо за тебе. Чакали ме. Какво те чакала, ти се показва? Чакали сме да скочи, да. Не те чакаляха, те убих. Ще виж на клипа, откъде те убих. Какво чакали, бе? О, чакай. Влизам си с другия. Че много те бия, бе. Нещото с by the way, Red Dragon. Не съм 8 от 5. Искаш вече да не е 8 от 5. Искаш ли? Не. Я му кина на главата на твоя. Не съм сърна. Какъв е то психо? Това ме уби.
Тихо, бе. Много добре ми се прави сагата. Сега психола се насочвам към него. Доктор Тайс! Само доктор на целом ден. Това ако не е чекалене само малко, нали? Ако искаш да се покажи поглед колата. Ох, спъна ми се ръката. Чак такова про да си. Не ми се верва. Това ако не е чакалене. И ти излезни пак от тази дупка. Ти само през една и съща дупка излизаш. Какво се правиш ти тук, бе? Хедшот пред. И какво? Я съм те взимал така. Къде ще го отнесе? Пак Роки го. Това не е то Роки. Да, ще. Ще се чакали на взаимно ли? Али иска да правим сега? Твоя моби. Ох, ето ми се хвана лявата ръка. Аре да някой две от по колоданата да стрелям. Доктора? Какъв доктор? Това фък. Аре де, нали дезерт бе, аре бе, моето. Какво е това? И чисти сте ми двама, ако ми играете и двамата, гледай. 10 minutes. То ми взима пък през стената. Къде бе? А що излизам? А, фак! Метнах си граната до мене. Има още един съжален. Да. Уй! Търсиш тук, а? Следиш. Следиш тук. На тебе ли ти звънат или не звънат? Кажи ми просто, че не чекалиш. Чакай, че... това не беше чекален, чакай да Да, бе, добавя. не беше. Добавям да и дискусията. Не беше, бе, ти ме чекалеше, не аз теб, аз скочих и те убих. Какво играете, бе?